момченчета! Днес играем на Night Night Night. Ако се чудиш се защо ми е такова лицето и защо ми е такова тялото, смених си го, защото миналото тяло и без лицето не ставаше, изглеждах хипер зле. Затова имам лице, за жалост, този път. Но Добре бе, това е само заради искам и играта. аз да кажа нещо. Аз съм оцеляла най-нагодния от тях. Двете. Мира е 2, Елия 27, а аз 133. Добре, хора. Така, първо да апгрейднем огъня, ако ще кажете. И първо да си вземем едно букетче. Ма или Мира не разбира нови апдейт. Кой ще бъде нови апдейт? Не бе, това са цветята. Ще имам си светя. Ели сега колко розички? 2? Една розичка, 2 бели и едно жълто. Така. Розичка. Ей. Това розичка ли е? Мира, ти не разпознаеш Ели намерих цветята. църквата от първия ден. Вижте какво Добре, намерих. молодец. Ели виж какво намерих. Ели виж, Добре, Мира. това никога не може да се случи. Умерих в роза. Ели виж, Ели трик, като не искаш да те убиват. Взимаш ги от прозорчета. На вълк. Трябва ми е бялото цвете. Ника виж моето. Аз си нямам. Хора, апгрейдвайте огъня. Не още много. Фели, помощ, ще умра! Умрях. Имаш и бандажки. Да, имам момент. И има ли нещо от теб? 2 колчиста и 1 вълк. А, И въглища и цветя. Парички. Това култиста, викаш. Да. Един с арбалет. Какво значи арбалет? Ето виж. Аз мога трябва да си оправя кръвта и след това ще даде. Да, брат. Оле, майко, Само видях съм до вълк. теб. И се опитам да те съживя. Видя много малко кръв си. Знам. Аз не съм на А малко. не! Мира, умрях. За какво? Просто ливнете и пак влезеш. Хора, извинете, но пак ще ливнем и пак ще влезем. Аз тото умряхме от първия път и ти вече няма да ходиш от първия ден при култивите. Разбираш ли ме? Мира, ливни, пак влизаме. Ливни. Джойнете ме. Не, аз ще джойна Ели. Оф, няма ви. Ели, не прави за нищо, защото мен ме няма. Ели направи видео. Мира права, бе, че луда ли си? Вече е направено. Хора, не забравяйте да гледате Шаларма Кейос, как сме го правили това. Ма къде сте? О, те я знам, Джойни ма. Джойнахте, пак ще джойна. Ола, бързо. Мира, някакъв друг ще влезне. Не го прави веднага. Трябва да се пазя тук за трима. Къде си, ма? Ника нема. Ето я. Добре, Аз ще го правя. Аз ще го направя този път. трябва да Ей, изчаквам това. малко хора да се бегат. Ели, не отивай веднага там, че ще влезеш сама. Направи трима, Ели. Тук не си влезохме. Добре, братата ще играем. Survive 99. Find the missing children. Find the missing children will help. Там. Сега трябва да се взимам. Рейка. Ника, как си толкова бърза? Откъде взиме рози? Няма така. Няма. Хора, първо апгрейднете огъня. Ма къде идва въглище? Къде ще въглища ли търсиш? Ето го! Аз ще посаждам дръвчета около кемпфайра. Къде е? Ай го. Ника, аз те последвам.
убия зайци. Не, Мира, ти имаш задачата да кръстиш дърветата и да апгрейдваш огъня. Чули ме? Ние тук Това ще... как се прави? Ми просто трябва да си вземеш брадвата и да почнеш да удряш дървото. И после в сака натискаш дървото и го слагаш и после... Мислиш, брат, че не ще раз. Че си намери, бе? Тук. Да, точно тук. Чавето! На първо ще ми трябва една руска. Така. Ще не е. Така. Знаете, умерих едно бяло свеча. Кой го иска? Кой го иска? Кое? Едно бяло свеча умерих. Аз. Ала. До Ника огъна има две съм. вълчи кожи, айде. До огъна съм, ала Ника. Чакай, Мира, не мога. Сега убивам детето. Трябва- Вълците. Разредне. Ника бързо. Защо го дам на Или то някой ще слезем друг до или на изкопане. Ели? Да. Или? Моля, аз да взема детето, моля те. Добре, ма аз ще отворя такава чест. И аз ще го отворя. Ама аз първа. Да. Къде сте, бе? Еми аз го взех вече. Ника, ала бялото свеча. Мира, чакай. Ние спасихме детето. Къде е бялото цвете? Няма го често. Ала до огъна е. Пандашка. Той вътре, бе. Чакай. Добре, хора, спасихме Ели, взимай първото кожата. дете. Гудсак. Тейк. Или събери храната. Ника, ала умерих. Но трябва да дадем или на този човек. Трябва да му дадем... Мато на втория ден, да ме кутра. Ника, ето те. Ника, моля ти да бабо. вземеш и моите вълчи кожи, защото аз събирам Ника, храната. ето ти. Ай. Чакай, Мира, само. Изхвърлих тея тук. Ели колко? Една роза, две бели цветя и една жълта. Оле, трябва ни мап! Аз ще направя. Обаче вие трябва да купите дравчета. Аз направих. Аз също. Ели, най-ще е много добре и това да го имаме. Виж, ей това. Защото може да се качваме. Ама ще направим ли къща? Това е къща. Един къща, бе. Мапа го пострих малко. О, трябва да ям. Това как да го кръстим това? Кое? Дани. Да го кръстим Дани. Посветено е на не геймър. А що не Пешо? Дани повече ми отива, защото е Dino Kid. Оля, майко, видях Еленчето! Еленчо. Хаха, мало умник. Къде е Елена, ма? Ето, Ей, че там на Елена някъде може да му беше. дадете рози. Да. Но само червено. Моля, аз тук да си бъда. Не, Мира, това е на детето палатката. На Дани е. На не геймър. Аре, бе. Аз направих. Еленчето не ме зади. Трябва ми Рейган. Еленчо. Ника, ако имаш бял... Ти намери ли жълто цвете? Не. Може да ми дадеш тази брадва да си я сложиш в сакчето? Не може да си. Ако ти може да да... Не! Добре. Так му взех бялото цвете! Идвам. Вижте това. Ама или при мен Това има... какво иска? Ела, Мира, При да мен има убиеме само два вълците. вълка. Мира, ела! Има бандажка. Ела, Мира! Да се вживим, Ника. Ти сега ти трябва да убиваш вълците. Нали знаеш как? Ето вълци. Мира и там при Ника. Ние вълци. Само два вълка има. Да. Не се плаши от алфа вълка. Той е кожа само. Не кожа, а такова. Трупа му. Това не гони. Мира, ела! Ще умра заради теб. Добре. Къде има бандажка? Ей, Мира, бягай просто, бягай! Благодаря.
Не, гонят ме вълци. Ми просто бягай. Хора, трябва някой да даде цветя на Аз на вече ги вилиджера. имам. Жълто имаш ли? Да. Добре, жълто- бързо Имам отивай. 2 бели, едно червено и едно жълто. Да, бързо отивай. Ама има бяло едно. Ми да, Мира Мира. да ни трябва повече. Бързо, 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 бързо. Аз си взема Рейган. Откъде си взимате? Вземи е това първото. Ника ти вземи ония сак. Аз взех. Оля, майка, аз какво имам? Рейган. Ще се опитам. Чакай, Мира, ти какво имаш, я? О, магали. Мира си е взела това най-тъпото. Виж. Не, А, не, Рейган си е взела. Браво, Мира. Имаш Рейган вече. Трябва ми бъни фуд. О, и аз имам това. Може да бие зайчетата. Ето бъни фуд. Ето. Ели, виж, това е трайно място. Гледаш си тук. Аз вече имам нещата за вилиджера. Да, имаш тайно място. Си взема котакс. Мога да... Къде има вълци? Аз при феята пак ще събера. О, не, пустолет ми. Ника, аз ще взема копия ли? Ели ще те убия. Не знам какво да си взема. Копия или флейта. Копия. Къде е това за цветята? Айде. Ще взема. Вълк! Не! Това ще се Мира, Мира. само да си умряла. Ели, яш! Имам... Ще умра от глад. Мия ще има на кемфайра храна. Мира, я сложи това Остави си килимче на земята. пистолета Ника, там. ти нали имаш едно килимче? Не, сърчица. Мира имаше килимче. Мира, ела. Не ще умра от глад. Ела на кемфайра. Ако умреш, някой има ли бандажки? Бързо ми дайте нещо. Ето тук има, виж! Къде бе? О, е тук, Мира! Много си зле. Ето. Има ли още? Кой ти е пуснал Рейгана? Ели ти. Ана. Не. Това е мой. Мира го е пуснала. Защото да ти ме пусна гонеше едно, вълк. А, да, Мира си е пуснала Рейгана. И повече не умирай от глад. Вижте, като ни атакува, трябва да се качим ей тук. Много аз ще ги убия отгоре. И аз ще ги убия. Ето, аз се качих. И аз- Ели, виж, че съм се качил. И аз искам да се кача. Буквално ние сме нещото. Тарарарарам. Ние сме царе. Ще убием котици. Ние сме царчете на света. Мога да ти покажа къде да се Ника, криеш, ела. аз ще ограда и тук. Ти ще криеш ей тук. Виж, влез в ей тези храсти. Ей тук ще криеш, когато няма такова, да разбрали? Да. Сега излез. Защото днеска не ни е такова. Хора. Аз ще Аз слагам мечешки, тя да могат да са такова. Рейгънче, пистолетче. Къде е Лено? Не знам. А, баба Елена не знам къде. Това че е Лено. Днеска май ще ни атакува. Окей. Ника, нали ще правиш на феичката? На феичката как е? Роза, жълто, бяло и синьо. Жълто, Така. Червено, бяло, жълто, синьо. червен, да. Бяло, червено, бяло. Чакай. Бяло, жълто и синьо. Да. Добре. Чак Аз ще, намерих. Не намерих. чак ще умира от глад. Аз ще бъда за всички. Аз тям в кенефите да видя за чест. Има ли храна? Ще умира от глад. Ника, какво значи това синьото? Чакай. Това пистолетчето. Копие. Не харесва. Но Ели, не ти не ходи в снежния байом, Ели. Ще умреш. Ще умирам от глад. Браво на тебе. Намерих 2 бели. Значи тук ми е място. Добре, хора, добре. Не умряхме. Ето си умряли.
Хора, игра. За сега сме стигнали 5 дена. Надминали сме, намира рекорда. Ще умира от глад. Имам фенер, някой иска ли го? Аз. Ама ще умирам от глад. Мира, я ще умирам. Ама ние ще Ми умираме. намерете си храна. Ма аз си имам сак, който топли храна. Буквално. Нека ще ти го оставя на кемпфайра. Чули? Добре. Ето, стави. Ами синьо цвете. Брато. Ама гъли, виж колко цветя. Нека дръпни се. Не, ще умирам от глад. Не умирам от глад. Чакай ми нещо. Добре. Мира, чакай, ще Умрях. донеса. Някой има ли бандажки за нея? Аз нямам. Мира, чакай. Но докато не намерим бандажка, няма да се живем. Ей сега Ели ще сложи в сака ни. Разбра ли? Аз трябва да събера паричките за тоя. Ели си ме взе, нали? Се трябва да ти намерим. Всеки да търси неща. Аз къде съм? В Сака ме. Оф, пак ми се падна та гуд прадва. Аз имам го отпарадва. Но синя цвете не знам къде е. Баба ти Елена не иска идва. Добре. Тук има само фенери. Затова ще ида в другата кола. На вълк. Къде те? Ето го Ели зад гърбаче. Отивай на ки. Май не искаше ни атакува. Не е утре. Къде е баба ти Елена да изкарам очите? Добре. Баба ти Елена. Ела да ти изкарам очите. Сега ще гръмна с Рейгана. Къде си, бабо? И аз те първо си взех по нея. Мира, подминахме ти рекорда на 5-я ден си. Ти беше 2 дена. Здрасти, байганю. Но мен няма никога да си подмина рекорда. Ама кога ще се забуда? Що не мога обядате това? Мира, няма как да се събудиш. Ти си умряла. Хора, сега ще сложа Мира в палатката. Ето готова. Чавето. Сега се Мира, чува. там ли искаш да седиш или да те взема всяка да гледаш какво права? Аре, къде това си цвете? Ага, май баба ти Елена е тук. Помощ, ако някой намери си на цвет, ми кажи. Не, баба ти Елена не е тук. И вече е сутрин. И умерих баба ти Елена. И зад гърбаче. Баба ти е. О, не, май не искаш да завали. Гладна съм от глад. Гладна си от глад. Да. И днес ще бъдем атакувани. Ей, аз ви казах. Откъде разбрах? Знам. Нека да не би тук в зелената кора да има. Може да ям. Не, аз съм по-гладна. То вече е ял малко. Аз искам Ника. Мира, не мога, аз трябва да я експорвам. Ника. Искам Ника да ме вземи. Искам Ника да ме вземи. Добре. Чакай. Сега не може защото ще умираш от глад. Няма бе. Ама така ми излиза. Мамира, ти си умряла от глад. Вика, трябва да грейдваме огъня. Мира, ти къде си? Аз В умрях. наш. Аз... Ника. Аз... Ника. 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 Ника.
ние в момента събираме дърва, нали, Ника? Да. Мира, не можем. Добре, така ме оставете. Добре, Ника, трябва да намираме бензин там, така Не си нататък. мисля, че е толкова лесно. Ника, трябва да намерим бензин. Искате ли да лефниме? Не. Не. Аз ще лефна. Добре, хора, Мира не играе. Мира, после няма как да влезеш. Да, знам. Аз ще Намерих чести вълк ме гони. Ели, бързо събирай дърва. Почти се станем на голем левел. Чакай, намерих чест. Ели, давай още 2 дърва. Ника, Да, идват култистите. бате, не съм. Ей! Трябва да се качим на камъка. Ели, на 4 левел сме. Добре, още 2 левела и ще сме на 6. А, Ника, дойдоха ли култистите? да. Айде нещо друго искате ли? Не, Ника, свърши ми свърши ми това. Рейгана. И на мен. Добре, качвай се на камък. Искате ли на Брокева? Не. Не, Мира. Аз ще играя на Спидкин. Добре, хора. Дървахме се от култистите. Или аз няма ще играя на Спидкин. Ника, аз съм гладна, намери ми храна. Мира, ти си оцелявала вече повече дни. Колко? 5. 6. Да. Боен търми. Дойде оня. Ника, намери ли лава от света? Има ли лава цвет? Ма Ника, то много вали, бе. Намерих чест. Намерих скетч, ще ти напръскам честито. Нали, Ника? А, банката. Айде за 1000 неща, пълни. Виж. Що не взе нещо за мен, бе? Ами, взимам неща от него. Има чест в банката. Че да не си ходи в банката, бе. Да. Съжалявам неща, но малко ще ви прибера. Така, всякъде той я, моля те, кажи ми. Имаш ли пари? Не знам. Намерих култистите и до култистите има един чест. Може да ми помогнеш да ги убием. А? Ана, вълк. Ника, може да ми дадеш да убием култистите.
Или построих го малко тъпо, но каквото и да е. Тук построяваме едно сетче. Така. Има ли храна, Ника? Не знам. Мага хора, вижте небеса, как става. Омага и аз съм го. Ника, тук да седнем. Ей го, ма. Не, вилиджера си тръгна. Ано. Аз ще рисувам. Добре. Или откъде рисувахме от таблета? Или откъде рисувахме? Ника, дойде. Или не мога. Кипър гладна съм. Яш. Ела да седнем. Ника, знаеш ли, че трябва да спасим и второто дете? И че трябва да апгрейда на огъня? О, трябва да го направя това батерия. Тази химикал. Inside, down, in, run, run. Мира, защо не дойде? Виж как направих базата, виж. Оле, майка. Така, ме хора. Искам пак с вас. Ами да не беше левкала. Вижте, аз съм Аладин. Къде е това дете? Това е първото. Оле, или на 10-тия ден. Тя е 11-ти. Мира, не лягай върху мен, моля то. Ника, Аз тук си чил. не, Ника, ти си апгрейдва и огъня. Оле, хора, ние забравихме тотално за вас. Аз Или ще ти си спаса спрямо видеото. котето. Не бе. Аз ще спаса котето. Някакво котето. Ей, тези бе. Имам алфа кожа. Как так? Не знам, убий го с Рейгана. О, аз видях. Алфа вълк. Къде беше тази? Добре. Ника е тази. Която ще изпаса което. Направили отидох на едно гадно място. Вижте колко... Болница. Болница. Мира, Взимай защо ли има? бандажките. Мира, намерих болницата. Що Ника, ли? бандажките ги остави на кемпфайра. Моите пили. Вижте колко много имам. Имам и арбалет. Дори имам мече. Трябва да изпаса всичко. Няма ще изпаса кокошката. Взимай ги, взимай ги. Аз няма ще изпаса кокошката. Няма ще... Мира, защо ли има? Так му намерих Мира най-якото. Какво мери бе? Болницата. Да са жива.
Не съм гладна. Аз това ще си взех картичка. Взем крафтинг бенч. Трябват ми още малко дръвчета. Трябва да ям, Ника ще умра. Да. Ако умреш, имам една бандажка и един. О, не. О, не. Бата, аз съм много за това. Трябваше да го сложа в машината. Ели, не ходи никъде. Аз имам неща. Хора. Ели, за фейчката какво трябва да е? Ели, за фейчката как трябва да е? Ели, че... Ме сама вижте. Ника имам. Никаш, умирам от О, глад. имам бандажка, бе! Но не ми взимай коста. Аз имам то, аз имам много. Да. Ма Ели, аз не знам къде се вижда. За това. Там, дето си взимаш букета. Ма къде пише? Ела, бе, ела. Да, бе. Ей, тука. Ма за феята? Ми виж. Кафелията. За този червено-жълто. Или къде има ли лава цвете за Пандичка, ле, майка. Хора, искам да пишете в коментарите кое ви е любимото животно. На мен Ника. Ами не трябва да мърдаш, че да не те убие. Какво правите? Какво да правим? Много сте хубави. И аз искам пак с вас. Ира, ние ти казваме. Да не беше левкала. Ника. Ника, бързо намери някакъв бензин или нещо друго, защото ни трябва. Ели, кемфайр. Казах ти, Ника. И аз ще умра. Не дей. Съживих се. Намерих второто дете. Умерих тортото дете. Не, сериозно, Тортото, Ели каза тортото. Ника, намерих второто дете. Тортото дете. Ми да. Второто. Тортото. Или проша живеем при на... Ма, Ника, намери ти някакъв бензин, ще убия тук алфа вълците. Или повярвай ми, не мога. Ника, търси, експлорвай. Експлорвам. Или виж, аз кой имам? Виж. Или виж. Още един удар. Тактикал шотган. Мяу, мяу, Шотган. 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 мяу, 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 Ам. мяу, Кран. мяу. Хора, спасяваме и второто дете. На 13-я ден 13, любимото ми число. Драйвим че. Сигурен се. Я? Диамант. Не. Ника, помогни ми, ще умра, ако няма алфа вълк. Все едно мен не ме гони. О, добре, слава Богу. Мен наистина ме гони.
Аз се чудя. Не, без Не мен. ме убивайте. Ако сте така мили. Tactical shock, да. Шок. Фели. Мисля, че трябва да е. Бандажка. Мяу, мяу, Браво, мяу. Бели. Мяу, мяу, Взех и мяу. детето между. Бегай, Ника, бегай с 300. О, Мяу. не, или сега е гадно, защото не знам кем. Мяу. Сега бъба. Мяу. Мяу. Или Бенци. А сега, че и там горе в колата. Мяу. Ели, Елена е бясен и ме гони. Ако умреш, има бандажка, споко. Вижте какво имам. Намира тихо, бе, но не ми показа твоите глупости. Добре, Ника, имам още една Мяу, минута да мяу. изтърпим. Още една минутка. Аре, да хвани ме, бе. Още маничко. Леко, кафе. Нямаше цветя. Страх ме. Нямаше цветя да му даде пакет. Няма. Добре, имам още 30 секунди. След още малко ще стане О, не, сутрин. Ели, умрях. Ще дойда, като стане сутрин. И ще намерим огъня и ще го апгрейднем. Чули ме? Да. И съм гладна. И стават още 7 секунди, затова се фърля долу и ще почна да ям. Но, слава Богу, в последната секунда. Ето, виж, блюберини. Добре, Знаеш какво мраза най-много в Найти Наймец? Глада. нали? Добре. И какво си го повтаряш, бе? Чакай да намеря... Ей го кемфайра, чакай да остави другото дете. А те що? Аз нямам това. Райфъл? Да. Giant sack. Strong flashlight. Райвъл е най-добре, защото на 2 пъти убиваш един вълк. Чакай, идвам да те съжива. И Ника, после почваш да намираш бензин и така нататък. Има ли нещо за теб, например, вълк? Или виж това. Ме много Чакай ме се, кефи, виж гледам. го. Ника, алфа вълк влезна при теб. Сериозно? И умрях. Ами, така ли бе? Не да, хора ми... Това беше за края, пак ще снимаме след малко. Чао, хора, обичаме ви. Сулкис.